Здравейте, приятели! Днес избрах за вас една рецепта, която идва от Сицилия. Това са оризови кюфтета или, както още им казват, аранчини. Аранчини, защото по форма и по вид приличат много на портокалите, които растат на Слънчевия остров. Като първа стъпка ще трябва да приготвим сместа, в която ще сварим оризът. Съществуват няколко начина за приготвянето на аранчини. Аз съм избрала този с шафран, без домати или, както казват италианците, имбянко. Приготвихме сместа от вода, масло и подправки. И сега ще сложим на котлона, за да завари. След което ще добавим 500 грама ориз. Тук приготвихме бешамел с 500 грама прясно мляко и останалите продукти видяхте на вашите екрани. Сега ще нарежем 100 грама прошуто. Добавяме към готовия позастинал бешамел, 100 грама формаджо, аз ползвам два вида, просто това имах в хладилника. Вие ползвайте това, което е удобно за вас, това, което ви харесва. Не се притеснявайте да сложите най-обикновен кашкавал. Прибавяме и формаджите към нашата смес с бешамел. Разбъркваме добре. След което ще оставим да изтине много добре. Тук се връщаме към оризът, той ври на съвсем бавен огън. Течността трябва напълно да се изпари. Не бъркайте, за да не се смачкат оризовите зърна. И ето след около половин час сме готови и сипваме в един съд, за да може сместа да се охлади. Ще добавим малко настъргано пармиджано. След което ще покрием с парче фолио и ще оставим да се охлади напълно. Аз приготвих сместа с бешамел и оризът предния ден. И на следващият оформих самите оризови кюфтета. Започваме с бешамеловата смес. Тя се втвърдила достатъчно, така че не е проблем да направите тези малки топчета. И сега следващата операция ще обвием бешамеловите топчета в ориз. Не е трудно, защото оризовата смес се получила лепкава и без проблем се оформят тези кюфтенца, да ги наречем. Приятели, подсещам ви, абонирайте се за канала, ако моите видеа ви харесват. Сложете лайк и споделете в социалните мрежи с вашите приятели. А ние продължаваме да оформяме оризовите топки. И ето, готови сме. Ако можете да ги направите по-малки, още по-добре. Аз ги направих с този размер.
Тук ще подготвя малко смес от брашно и вода, която ще използвам като лепило, за да мога да прилепя добре след по-късно галета към кюфтенцата. И така продължаваме. Овалваме първо в така нареченото лепило, след това в съда с галета и оставяме настрани. Така приготвени кюфтенцата могат да останат за няколко дни в хладилника и да ги изпържите точно преди сервирането, защото е хубаво да се поднасят топли. Обилно в олио за пържене, добре сгорещено, до златисто от всички страни. Е, приятели, това беше днешната рецепта. Надявам се да ви е харесала. Изключително ароматни, приятни, отвън хрупкави, отвътре меки и ароматни. Това са оризовите кюфтенца. А на мен не ми остава нищо друго, освен отново да ви пожелая бон апетито!